Ние ще победим на изборите, отговорността е моя, да, ще я нося. Скъпи мои приятели, Чичо Виламбо е оптимист. Нали знаете? Малко съм кьорав, малко нещо не доходвам, нещо трека, трепери, обаче аз съм оптимист и този път ще ги победим. То няма как да не залагаме на победа. Победата трябва да се случи. Една фраза върви непрекъснато в обществото, да се смени статуквото, ново, нещо ново. Аз твърдя, че по време на кампанията, каквато и да е, аз се надявам да бъде прилична кампания, ще се избистрят много неща, защото нашата тенденция и нашето желание е да обиколим колкото може повече райони на страната, за да се чуе какво искат хората. Хората не искат само да имат хляб и пенсии, а искат да имат по-усмихнат, по-добър живот. И най-важното, да имат по-достойно преживяване. Мен много ме мъчи темата на това, че някой се срамува да каже, че са българи. Което е страшно. И в това отношение аз много вярвам на генерал Радев и на Илияна, че той иска да усети това самочувствие, което има самия той като личност. Такова самочувствие да получи и България.